аз съм THBG. О, те имат победавали момичетата. Ще играем на South Africa. Не видим кой ще се Утре ще ми имам здрав акаунт на... Така. Бутаме там в ъгълчето. Ти знаеш, че Георги има премиум. И аз имам. На Никита. И аз си купувам скоро майка в Лънчера. Караме ли? Да, това е 1-0. Клипът, ако стане твърде кратък, ще... Няма да е много хубаво, но какво да направим? Колко беше? Така, преследване вече на втория гол. И нашия опонент също не се предава. Дай не стига толкова. Защо бе, човек? Я да речем! Трябва да вкараме. О, каква грешка Мълчете! от моя страна. И сега опонента ми вкара. Еми, какво да направим? О, дали това ще е гол сега? Града. Късмета на нашата страна. О, възможност. И тя е отново провалена. О, отново шанс. И това е 2 на 1. И това печелим. Победата беше много добра за нас. И това ще е края на клипа. Съжалявам, че е твърде кратък. Ще се видим в следващия клип. Чао!